Здравейте на всички! Днес ще разглеждаме каталога на Oriflame за месец май. Няма да се спирам подробно на всяка една страница, на всеки един продукт, просто на някои продукти ще се спра с малко повече информация. По-бързо ще минаваме през каталога, а не както предния път, на всяка една страница по-отделно. Така изглежда корицата за месец май. Всъщност за април, за част от април беше така в Англия. Това, което видях в Англия, по-различното е, че в България преди бяха на всеки 3 седмици, но сега е на цял месец каталога, докато в Англия са все още на всеки 3 седмици. Като мисля, че това всеки месец да е различен е по-добрия вариант, защото така е по-лесно да се следи кога започва новия каталог и кога приключва. На първата страница виждаме, че има ароматен спрей и тоалетна вода. Ароматен спрей не знам дали ползвате за тяло. Аз използвам много често, имам няколко в къщи. Понякога спрейовете са толкова силни като аромат, че го използвам направо вместо парфюм, защото когато се пръсна тялото, той е толкова силен, че няма нужда да слагам допълнително парфюм и ми става едно задушаващо такова и ми е много хубаво. Не знам този специално как мирише, не знам тоалетната вода дали е нова или и спрея. И целият комплект е само за 25 лева. Имаме тук малко аксесуари, чанта за 50 лева, тези обици за 15. Честно казвам, не знам дали се заслужават, защото аз лично не бих дала чанта, първо за чанта 50 лева и друго за тази чанта не бих дала 50 лева, но това е лично мое мнение. Имаме сенки, които са може би нови. Имаме тук новичко заедно с палитра. Не съм използвала сенки за очи от Oriflame, доколко се сещам. Течен хайлайтър. И балсам за устни. Този балсам е много хубав, защото има слънцезащитен фактор в него и може да се го сложите на устните, да излезете навънка и да не се притеснявате. Трябва винаги да имате някакви слънцезащитни лосиони или кремове намазани на лицето, защото е изключително важно, когато излезете навън, да имате някаква протекция срещу слънцето. Тези червела си ги спомням от преди няколко години. Те бяха по 7-8-9 лева, когато бяха намалени. Не са си вдигнали цените. Спирала за 5 лева. Имаме парфюмна вода Амбър. Това мисля, че е доста добра цена. 25 лева за парфюмна вода, което е много добре, ако си вземете от другерия или нещо. О, добре. Джордания, 26 лева, отново парфюмна вода. От другерия, ако си вземете, сигурно ще ви излезе много-много скъпо. Не е сигурно, но най-вероятно със сигурност ще ви излезе по-скъпо. И другото, което е, не знам кой отива и дава в другериите и в безмитната зона. Поне във Варна има безмитна зона на пристанището. И не знам кой отива и дава тези пари там, при положение, че, например, ще дам парфюм с Versace, Blue Jeans, който струва 20 паунда тук. Понякога е намален на 15, в Варна, в другерията, струваше 80 лева. Ако някой отиде да даде тези пари в другерията, просто не знам смисъл, не се заслужава, понеже цената на стоката ни е такава. Ето е ли Томи Хилфигер, тук е 15 паунда парфюма, той който е мъжкия, в Варна на безметата беше това. Те ли? Ясно е, че има и смяна на валутата примерно и на ценка, но не знам. Чак пък така смяна на вълтата попей. Тук имаме хидратиращ серум за всеки тип кожа. В предното видео говорих, че серум трябва да използвате. Ако искате, може да погледнете предното видео, да не се повтарям. Ще оставя карта към предното видео, да може да го погледнете, да ви е по-лесно. Имаме кремове за всички възрасти. И почистваш мицеларен разтвор диамант. Тази серия, миналия месец, беше намален. Мисля, че крема за лице беше намален. Сега е мицеларната вода. Спокойно през каталог може да си правите цяла серия от даден продукт. Примерно, може би на цяла цена не се заслужава, но когато са намалени се заслужава. Мицеларната вода всъщност е по-добър вариант, отколкото да използвате кърпички, да смахате грима и да стъркате лицето нагоре, надолу, настрани. По-добре мицеларна вода и отделно, ако си измивате лицето с гелове, на чешмата с вода. След това спокойно може и с мицеларна вода да си почистите остатка от фондютена или от грима, каквото е останало по лицето. Имаме кремове за ръце,
Имаме ароматен дифузер, който е за 14 лева. Не знам как вървят цените, не знам дали се заслужава. Ние имаме вкъщи, но сме го взели от Primark, струва 1 паунд. Мирише страхотно, почти не мирише. И имаме плажна чанта Бриз Банана, която е 25 лева. Ако си поръчате продукти за 35 лева от този каталог. Между другото, ако искате да си поръчате нещо, ще оставя отново детайли, контакт на моята приятелка, която работи в Oriflame. Тя е менеджер там, може да си поръчате при нея, както и да се запишете, ако искате да станете консултанти. Имаме червила, които аз предния път казах, че не харесвам червилата на Oriflame. Отново, оливите за устни бяха хубави. Обикновено олива за устни, няма кой знае какво да сгрешите, като си поръчате. И отново имаме червила. Тези червила много ми напомнят на... Добре, този един прилича малко на Кайли Дженър червилото. Този номер 3, който е с това падащото... с падащата течност, която е. А пък другото червило също ми е много познато. И четките за грим. Четките за грим наистина се заслужават. Поръчайте се, няма да съжалявате. Лесно се почувстват и са доста здрави. Направиха ми една корекция, за която бях забравила предния път, когато казах, че четките са здрави и че четката за коса, която съм ползвала, издържава много-много дълго време. Всъщност, това е моя късмет. Имаше хора, които са си... Един човек се беше поръчал от мене и бях се счупили много бързо четките. Но не знам защо така е станало. Аз съм изключително доволна. Имаме фондютен, матираш крем за лице и контуриращ комплект, които също са намалени. И тук имаме продукти за ногтите. Аз не използвам лаковете на Oriflame. Никой не съм използвала. Не мога да кажа като качество как са. Знам само за тези. Тук има втвърдител за ногти, коректор, масло за кожичко и гел за растеж на ногти. Знам, че хората са доволни. Аз лично никога не съм ползвала. И отново имаме намалени продукти, които са спирала. Тази е една от също от най-продаваните спирали. Олив за вежди. Аз използвам... О, той е с два различни цвята. Това е готино. А, за последно в каталога. Добре. Това е готино, защото аз, например, използвам светъл цвят, когато съм прясно боядисана. А когато се оставя косата да порасне малко, вече веждите ми... Защото си боядисвам и веждите, затова използвам по-светъл цвят, когато съм прясно боядисана. Но след месец-два, примерно, когато и веждите ми са пораснали, вече няма помен от русото, използвам тъмен цвят. И това е много готино, защото имате два цвята в едно. Шаблон за оформен на вежди. Не съм ползвала, не знам как работи. Това ще е много интересно. Доцветен молив за устни. Не съм виждала от много време такива моливи. Интересно. Каял. Ако си слагате очна линия с каял, може би ще ви хареса. Аз не мога, защото ми е супер дебело. Обичам да ми е тънка четката. Имаме стик коректор. Отново червила. И разни продукти на Jordani Gold, които аз препоръчвам. Перлите са много хубави, издържат дълго време, падали са много пъти, заобщо не се чупят. И остава, цвета им остава много дълго време. Основа за спирала, спирала, които пак са намалени. И аксесуари. Чанта 60 лева. Това е. А, шал и дръжка. Добре. А, този шал става чанта. Добре. Той е готино. И е сам 10 лева. Часовник 45 лева. И кралската калифена колекция. Околочен крем само за 13 лева. Изглаждаш балсам за лице 14. Отново имаме разни реклами. Коригираш гел против пъпки. А, това е готино. Не знам как работи. Аз отскоро използвам такъв гел за пъпки. Когато ви излезе пъпка, просто мажете върху нея. Страшно много щипе. Ако щипе, значи работи най-вероятно, предполагам.
но наистина пъпките изчезват доста бързо. Разтвор за намаляване на омазняването и емулсия против акне. В моя уебсайт публикувах една и започвам всъщност нова поредица, където говоря за различни вещества, които се използват в козметиката. Долу ще има линк, ако искате да ги погледнете. Хубаво е човек, особено ако има проблем на кожа, да може да гледа състава на продуктите и да може да разбере това дали е подходящо за неговата кожа или не. Защото аз съм използвала много продукти, които не са подходящи за моята кожа, но съответно съм разбирала доста по-късно, защото просто нямах нужните знания и това си е лично мой проблем. Никой не е виновен в случая, освен мен. Комплекта Nov Age. И в момента се сетих, че аз гледах всъщност в Англия каталога. Не знаех дали имат тук или не. Та отворих сайта, видях, че имат каталог и видях всъщност, че продуктите в каталога са на същата цена, само че в паундове, което мен малко ме подразня, защото явно стойността на продуктите е една, а в България я продават на една цена, пък тук ясно ми е, че същата, всъщност е двойна цената на повечето продукти, защото когато обърнем паунда в левове, това по принцип не го правя, не обръщам валутата, но ако мога да си купя нещо за 100 лева, предпочитам да си го взема за 100 лева вместо за 100 паунда. На комплекция на Nov Age бяха около 70 паунда, но останалите неща бяха на същата цена, само че с друга валута. Нещо интересно, почистващ гел. Винаги е хубаво да използвате почистващ гел. Няма значение дали се слагате грим или не, трябва задължително сутрин вечер да се почувствате лицето. Аз специално в този почистващ гел има престолесно орехче и трецветна теменога. Престолесното орехче по принцип помага за отпушване на порите и действа като ексфолиация на лицето, като това помага за премахване на мъртвите клетки. И е страхотно за превенция на акне. Специално за брастолесното орехче съм написала статия в уебсайта. Може да влезете да посетите и да прочетете. А трецветната теменога хидратира кожата и е като мощен антиоксидант. Мисля, че този почистващ гел е много добре за почистване на лицето. Дори да имате грим, имаме тоник за лице и измиващ гел с ексфолиант. Предполагам, че може да се използва този един-два пъти седмично. Имаме продукти с чайно дърво. Чайното дърво е страхотно срещу борбата с акнето. То има антимикробно действие и също така помага с подуването на лицето. Следващите продукти са с кокосова вода и алоэ вера. Кокосовата вода всъщност страхотно почиства кожата и я хидратира. И има, се смята, че има антиейджинг ефект. А алоэ верата е антиоксидант и помага срещу акнето и сухата кожа. Това е готино, че има цяла серия от тези. Имаме олио за лице. Предния път коментирахме, че олио за лице трябва да се използва. Няма значение дали имате суха или мазна кожа. Трябва да използвате олио за лице. Следващия продукт може да видим, че е термална маска за лице. Този продукт има червени водорасли, сладък бадем и масло от канола за дълбока хидратация и усещане за лукс. Предния път мисля, че говорихме за маслото от канола, но за червените водорасли не сме и коментирали. Те са известни още под името астаксантин, като те помагат за хидратацията на кожата, те са антиоксидант и допълват за мекотата и еластичността на самата кожа. А олиото от сладкия бадем всъщност умекотява кожата, прави да изглежда по-млада, без зачервявания, задържа хидратацията в кожата и в същото време има защитни свойства срещу UV радиацията. Имаме туалетна вода Еклад и ароматен крем за тяло. Имаме разни туалетни води. Тук имаме комплект парфюмна вода и ароматен спрей за 38 лева. Заслужава се според мен, както имаме тук още две парфюмни води. Поне на Джордани и Пазези съм използвала. Както и Амбър, между другото, също са трайни, са хубави. Тук имаме нещо ново, туалетна вода. Готиното в каталога е, че освен на повечето продукти пише какви нотки са използвани и може да добиете представа за аромата, само като погледнете нотките.
и че има малко информация за самите продукти, с какво подпомагат те. Тук имаме комплект. Този парфюм е страхотен. Супер дълго време мирише, остава аромата, задържа се на тялото, на дрехите страшно дълго време. Имаме мъжки аромати, комплекти, още един мъжки, няколко други мъжки, спрей за тяло, мъжки и разни намалини. Готиното е, че намалят мъжките продукти. Аз между другото съм използвала този крем за пяната за пръснене. Много е хубаво, омекотява кожата. Имаме хидратиращ и енергизиращ серум за мъже. Според мен няма значение дали сте мъж или жена, трябва винаги да се поддържате лицето, защото това, че мъжете не се слагат грим, не означава, че не може да се почувстват лицето, да се правят маски и да се грижат за него. Тук имаме олио за коса. Това е подсилващо олио за коса и с масло от тамано, което заключва влагата и подсилва косата. Мога също да кажа за маслото от тамано, знам дали слагам ударението правилно, че се използва в много козметични продукти, включително в антиейджинг кремове и всъщност подпомага за, също и за косата, подпомага да изглежда по-здрава и да изглежда по-жива. Имаме грижа за подмишниците, за краката, възстановяващ серум за крака. Това май е нещо ново. С витамин Е и масло от чаен дърво. Ако може видите в дясната страна, в лявата страна, има за продуктите с какво помага. Това е изключително полезно да добиете съвсем бегла представа какво точно съдържа продукта и с какво ще ви помогне, а не просто да има продукт с състав, който ви трябва всяко нещо по-отделно да си го търсите. Отново имаме грижа за крака, тример и интимна грижа. О, тези кремове! Това са 3 крема за 6,50. Само за да направим разлика, те са 3 по 30 мл. Държа в ръцете си крем, който е 30 мл, който е купен от The Body Shop в Англия и струва 5 паунда само този крем. Ако има какво точно се съдържа във всеки един крем, ако ви е по-интересно да си прочетете. О, имаме детска серия Hair X. О, имаме подхранващ серум за накъсани краища. Ползвайте олия и такива неща за косата. Наистина помагат. Четки за коса, както и мултифункционален крем. Спрей за коса. Предния път показах всъщност, че аз имам и ползвам все още. Имаме халат, 43 лева. Не знам дали се заслужава. Шампуани, балсами. Тази серия на Love Nature е хубава. В смисъл, серията Love Nature е хубава. Лично аз предпочитам кремове, защото имам чувство, че геловете много бързо свършват. Имаме няколко вида маски за лице. Душ гел. Лосион за тяло. Душ гел отново. Сапун и чантичка. Тук имаме няколко различни душ гела и сапуни. И четка за тяло. Всъщност онзи ден видях няколко различни клипчета, гледах всъщност, че тези четки за тяло, специално не пластмасовите, но с този тип косъмчета, помагат за целулит на тялото, така че може да има нещо вярно. Не съм използвала, но смятам в най-скоро време. Имаме спрей за тяло и за възглавница. Това съм го виждала, че го ползват няколко чужди ютубъри. Си слагат спрей на възглавницата да мириш по-хубаво. Не знам точно каква е функцията. Имаме за последно в каталога. Отново имаме шведската спа терапия. Тук отстрани може да видите какво точно съдържа серията Swedish Spa. Само естествени съставки, богати на антиоксиданти и ревитализиращи екстракти. Пише от какво. И тези малките неща са доста полезни според мен, да знаете какво точно си купувате. И почистващо масло за лице с екстракт от чаен дърво. Предния път коментирахме за това. Искам да се повтарям. Нежната грижа, която помага за всичко. И това са почистващ гел, който е с кайсия и с портокал. Яко.
Той е енергизиращ клензър. Имаме тоник и гел за лице. Това е много яко. Мисля, че ще мирише много хубаво. Аз много държа, когато ползвам продукти, да миришат страхотно. И имаме слънцезащитни продукти. Винаги трябва да използвате слънцезащитни продукти и да пазите кожата си. Дори да използвате, в принцип за лицето е хубаво да използвате сам крем, без оля и такива разни работи, защото особено ако се гримирате, дали ще имате тем по лицето или няма да имате, когато сложите грима няма голямо значение, но по тялото дори да използвате някакво олио, винаги гледайте да има 30, дори 50 фактор защита, защото просто трябва да спазите кожата. Тук има различни разновидности. Отново крем за тяло, който е на Амбър за 7 лева. Дълготраен минерален фондютен, само за 10 лева. Силно препоръчвам, защото е и с защитен фактор 15. Той мисля, че е за всички възрасти. Не съм сигурна, не пише нищо и за всички видове кожа. Предполагам, що не пише. И лакове за ногти. Това беше само толкова. Надявам се да съм била малко по-кратко от предния път. Надявам се да ви е било интересно видеото. Ако ви е било интересно, се абонирайте за канала и харесайте видеото. Ако не ви е било интересно, харесайте видеото. Може да коментирате нещо, ако искате. Ще оставя долу линк в описанието да ни последвате в социалните мрежи. Facebook, Instagram, TikTok. Да, и това беше. Чао до следващото видео!